Здравейте! Днес ще говорим за нещо, което до сега не бяхме виждали. Ползвал съм много бинокли, лазерни далекомери, но за пръв път имаме лазерен далекомер, най-добрата леща. Всичко това вкарано в един ултракомпактен, удобен, ергономичен бинокъл. Представям ви новия Vortex T1 HD 10K 12 по 50 и 10 по 42. Някой ще попита какво означава това и какво му е толкова специфичното. Веднага ще ви разкажа. Имате най-мощния далекомер в този бинокъл. Успяхме да измериме обекти на дистанция до 10 км. От ръка 5100 метра. Клони на дървета, малки бали на дистанция 4000-5000 метра. Автомобил 8 км. Рефлектираща цел 9 км. Ако използвате трипод, стойностите могат да бъдат и над тези. Интересното и удобното. Едно бутонче с меню, което влизате в основното меню, което е пълноекранен дисплей. Показва ви пропадане, показва ви балистичен калкулатор, скорост на вятъра, скорост на куршума на дистанцията, на която ще стреляте. Имате стрелка наляво и стрелка надясно, с която се движите по менюто. Бутончето Measure се натиска и се използва за измерване на дистанцията. От горната страна ви е фокус. Лещи, изключително HD качество с невероятни характеристики. Може да се използва както сутрин, така и вечер на пълен мрак. Попускливостта му е невероятна. По характеристики, както виждате, дават му измерване на рефлектиращи цели до 10 000 ярда, дървета 4000 ярда, животни 2400 ярда. Наистина уникално устройство. Супер леко и компактно. Вътре в себе си има удобно меко кълъвче. Сега ще ви покажа. Това си е мое кълъвчето, с което си идва. Сканирате QR кода. Имате геобалистик. Интересното при него е, че когато се свърже с геобалистика, при натискане на бутон измерване, ще ви дава локацията на всяка една от целите на карта. Това означава, че правите точен изстрел, не знаете точно къде е било животното или целта. По този начин ще отидете до него посредством геобалистика. Изключително лесно се настройва. Вътре в менюто имате опции да настроите абсолютно всичко. Става иновативно, много лесно и просто, изключително устройство. Сега ще ви покажа пълното меню. Нещо много важно, което не трябва да изпускаме, е, че с висока степен на защита, водозащитено, удароустойчиво, има адаптор за поставяне на трипод, път е пълен с газ, така че да не се разклиматизира. И най-важното за тези, които искат максимална точност на максимални дистанции, малки цели, метални, малки обекти, успяхме да измерим над 4 км. Това е особено важно за стрелците на Т клас и всички други ловци, които искат да премерят точното разстояние, независимо от метеорологичните условия и надморска височина. Таджикистан, Афганистан, всичките места, на които се ловува и въздухът е разреден, това е устройство, което ще ви спаси. Може да го намерите на сайта на Термоприбори.bg, на личен към момента. Благодаря ви. Както обещахме, показваме как се работи. Това е пълноекрания V-дисплей. Имате калибъра, с който ползвате. Имате отделно от това метрите в секунда, посока на вятъра, имате корекцията вертикална, ветрова корекция и ъгъл към целта. Бутончето меню, абсолютно лесно, влизате в настройките, имате рейндж карта, тук избирате различните настройки, дали да бъде хоризонтирано, вертикално, балистично измерване, потвърждавате с стрелка нагоре-надолу. Влизаме в Target Mode, имате различните функции, разбира се, Normal, това е за максимална сила на лазера. Имате работа в мъгла, имате възможност да настройвате контраст, в случая сме го сложили на 5, отивате на най-долу. Имате дисплей, може да избирате какво всъщност да ви показва, дали да е включено или да е изключено. Някои от тези функции, ако не ви харесват. Лично на мен така с всичките му функции екстри ми харесва.
Така, нещо много важно, имаме възможност да избираме какъв да бъде кръста на премерване, което е нещо много рядко срещано, така че може да измерваме изключително малки цели на всякакви дистанции. Тук настройваме стандартни мерни единици, ако искаме. Може да имаме и къстъм, това означава в една мерна единица да бъдат вятър, скорост, в друга да бъдат настройките за боеприпаса. Тук имаме за колко време да се включва и изключва устройството. Тук се връщаме към фабричните настройки. Нещо много важно, може да се свързва към различни метеоустройства, балистични калкулатори, абсолютно всякакви устройства, Kestrel и на Vortex. Тук може да му вкарваме ръчно вятър, температура, компас. Много лесно и просто се работи с устройството. Както виждате, това е за вятъра. Абсолютно иновативно и елементарно за работа. Тук сме въвели висока стойност. Връщаме го към 0 метра в секунда вятър. Натискаме бутончето меню и това ни е екранчето. Изключително съм доволен от уреда. Наистина може да се ползва от всякакъв тип ловци, стрелци. Нещо, което наистина ме грабва. Изключително ергономичен, много лесно за настройка, съчетава всичко, което ви трябва. Едно устройство, бинокъл, лазерен далекомер, метеостанция, всичко в едно. Изключително бърза реакция на лазера, въпреки малките цели, на които имахме възможност да наблюдаваме. Благодаря ви, поръчайте на Термоприбори БГ.